Здравейте на всички приятели фишинг маняци. Днес е 24 януари, 8 без 15 сутринта и сме на язовир Жребчево. Много се радваме, че сме тук и ще влизаме на вода, тъй като може би някъде от около 20 дена не сме ходили за риба. Всички знаете защо. Имаше много дъждове. И многото вода и вдигнато ниво не предвещаваше добра слука. Но, доколкото разбираме, на язовир Жребчево е имало някакво раздвижване на рибите. Може да видите. Влизат хората с лодки. Днеска е някакъв малък митинг. Но, това не означава, че ще хванем риба. Това е един от язовирите, които много трудно се хваща риба, по принцип. Поне ние. Не ние от най-любимите язовири, но... ще опитаме. Ето го там отзад Теодоси, прави лодката. Смятаме да пуснем ето от тук, тъй като не е толкова кално. А пък по-нататък, където са колесарите и колегите с лодки с колесари, е доста разкаляно, не е за нас. Така че... след няколко минути сме вътре. Обличаме се топлите костюми и противовлажни, естествено, против дъжд. Тъй като днеска годават си може и да вали по някое време. Взели сме си за всеки случай палатката за лодката. Смятаме, ако завали, да е тоя път да я опънем. Ще бъде интересно да ви я покажем, но надявам се да не я опъваме, защото това означава, че ще вали и само ще тролим. Като казах само ще тролим, днес по принцип искаме да направим един джиг риболов. Дали ще се отдаде тази възможност, не мога да ви кажа. Като влезем вътре, гледаме температура на вода, гледаме как са разположени на сонара, рибните пасажи, оглеждаме дъното, дали ще има някой легнала риба на дъното и така. Това е за сега. Влизаме. Сега, само искаме да ви покажем така наречената палатка за лодката, какво представлява, тъй като не знам дали днеска ще... ако не завали, няма да я разпълним по този начин. В момента само ще я свием после на носа. Но ето това е опънатата палатка. Е, по този начин може да си тролите, да се движите, да ви е топло, да не ви вали дъжд. И е много готино. Ето го. Тарикатска работа. Е, от тук има прозорци. Вдига се с зипчета. Подават са двете върици и може да си тролите без проблема. Две върици за тролени са идеални с тази палатчица. Ето вътре как става. Супер е! Нали ти удоси? Държи на градушка. Да, на градушка държи. Топли. И топли. Хубаво нещо е. Рядко я използваме, но имаме. Сега ще... тя много лесно се пуска като тента напреди. Пускаме напред на носа и продължаваме. Ако не се наложи, ще я ползваме. Това е голям тарикатлък. Препоръчваме го на хора с гумени лодки. Защото е достъпна екстра. Лятото е тента. Да, лятото става тента. Защото тези работи се навиват нагоре. Това също се навива. Това също са прозорци. Тук това е прозорец и от другата страна е прозорец. И те се навиват и готина работа. Тарикатлъци отново тарикатлъци. Украинска му работа, нали ти удоси? Братята украинци пак тарикатлъци мислят. Айде, ще се преобличаме и влизаме. Сега, даже и слънцето изпече. Направо не мога да повярваме, защото пак го дадах дъжд, обаче отново нищо не познаха. Колкото вчера го познаха, толкова е днеска. Сега, направихме малко джик. Е, там. Зад Теодоси в заливчето. Но нямаше никаква слука, удар няма. Е, тук има много колеги. От тази страна, така наречената ракетна установка, където е. Пова в плиткача са, там казват, че давало, но ние не сме видяли някой да е извадил риба. Отново ги видяхме рибите да плуват по 15 метър.
И сега сме сложили пак салмотата при дайверите на доста задна дистанция, за да паднат надолу и да пробваме какви сте ривери плът на 15 метър. Дали е нещо хищно или не. Запътили сме се към така наречените садки. Много букук има, бе, хора, не си фърляйте букука, гледайте за какво става въпрос. Гледайте, това го е докарало дъжда. Много букук, просто от речните корита, не си хвърляйте букука и така безразборно. Всичко е осеяно с букуци. Просто е адски мръсно. Адски мръсно. Ето, вижте през шишета, строителни отпадъци, букуци. Не си хвърляйте, когато ходите в след първата букука. Ао, ужас. Тук ще накалви. Да, ще накалват букуците. И така, отиваме в момента към така наречени достатки. Може да поспрем, да направим някой друг джик, да пробваме и така. Е, за сега капот ни е сигурно. Теодоси, ще кажеш ли нещо? Ти смяташ да не си капо? Ти на този язовир, между другото, по-ли си капо? А въпреки, че последния път беше капо, аз бях с една малка риба. Риба, лошо, шо? Да вади риба. Сте рибка. Тур ми идва. Саши. На инлайнката, но да варите да си пуснали. Като по-голям костур идва. Теодоска. Саши. Малка бяла. Малка бяла. Е, живее. Де, бе, как? На рапалка, значи е горе. Моя. Добре. Пак на тая рапала рибата е горе. Да. Ето го на това воблерче. На рапала шадрап. Някакъв такъв странен цвят, къв тоя цвят. Не го знам. Костур, нещо бляска. Много хубаво ударе. Важното е да обчината. Може би 4,5-5 метра да гази на малкия канап. Обаче предния път пък фана ти голямата риба. Тук. Въобще, както казах още в началото, не ни е от най-любимите язовири. Труден е риболов на жребчево. Много тук има хора, които го харесват, но те си го познават явно. Знаят си местата, къде държи, къде не държи. Ние не сме идвали толкова много. И така, както и да е. Тук сме в момента, ловим настояване. И така, приятели, разделяме се с тези кадри. Днес не успяхме да направим риболова, за който бяхме дошли на язовир Жребчево. Естествено, с нашето хоби има и такива дни. Другия път ще се надяваме на повече слука. Благодаря ви, че бяхте с нас отново и до нови срещи. И не забравяйте, риболовът трябва да бъде удоволствие.